Здравейте, аз съм Кико от WebSEO.com и това е моето последно 10-то видео от серията WordPress за администратори. В това видео ще ви покажа как да добавите нови атрибути в WooCommerce, както и нови продуктови вариации, и ще ви разкажа какво всъщност са те. Като за целта отиваме в админ панела, след което изчакваме, разбира се, системата да зареди, след което отиваме на самите продукти, даже на някой добавен продукт, и нека да ви разкажа следното. Да приемем, че вие продавате някакви маратонки, които са в три разцветки. Има зелена, лилава и кафява. И искате, когато потребителя купува продукта, вие да визуализирате тези разцветки, като всяка от трите разцветки са с различна цена. Често се случва това. И как може да стане това? За целта отивате в самия продукт и се създавате, отивате на данни за продукт, обикновен продукт, кликвате на продукт с вариации, след малко ще видите защо, отивате на атрибути и какво правите? Добавяте си персонализиран атрибут за продукт. Цъкате върху добавяне, изчакате да се ради, име на продукта, нека да бъде цвят. И маркирате това нещо да се използва при вариации. И тук виждате, че за да се възприемат тези цветове, които сега ще въведем, трябва да бъдат разделени с ето такава чертичка. И въвеждате зелен, лилав, мисля, че казах, и кафяв. Кафяв цвят. И сега цъкаме на запазване на атрибутите. Когато запазим тези три атрибута, сега е важно да отидем на вариации, ако искаме да добавим индивидуални цени към всеки от тях, и цъкаме на добавяне на вариация. Така, цъкаме, това нещо нека да го затворя сега, цъкаме на зелена вариация. Цъкаме и на втора, искаме да добавим още една вариация. Така. Кафява. И нека да добавим още една вариация. Лилавата вариация. Сега също, само да погледна, лилава, кафява и зелена. Срещу всяка от вариациите, например зелената, вие можете да си въведете отделен продуктов, т.е. отделен каталожен код. Тя може да има отделна цена, например 100 лева, може да има отделни наличности, отделни количества. Ето да отидем сега на кафявата вариация. Тя ще има друг продуктов, друг каталожен код. Също така нейната цена така нека да бъде 222 лева. И лилавата разцветка, нека да има тя пък съвсем различен каталожен код също, и нейната цена да бъде 123 лева. Сега, това, което ще направим след като сме готови с тия неща, цъкаме на бутончето за запазване на промените, за да запишем тези промени. Изчакваме, след което обновяваме глобално продукта, цъкаме върху обновяване на продукта. И сега остава да видим самия продукт. Отиваме в потребителската част на сайта, секцията, която се ползва от самите потребители, така. И виждате, че тук се появиха различни възможности. Вижте как цените на продукта варират между 100 и 220 лева. Ако изберем зелен цвят, така. Ако изберем лилав цвят, ако изберем кафяв цвят. В този шаблон в момента цените не се променят динамично, но повечето шаблони така се променят, т.е. като изберете зелен цвят, тук ви се визуализира едната цена. Сега цъкаме, искаме да купим пиура на една бройка, цъкаме върху зелен цвят. Искаме да купим лилава бройка, цъкаме върху лилав цвят. Искаме да купим кафява бройка, цъкаме върху кафяв цвят. Сега отиваме на количката, преглед на количката, и можем да видим, че имаме три продукта, всеки с различна цена. Както виждате, цъкаме
ако сме потребител, да приключваме на поръчката, ако искаме да я плащаме, примерно Пешо Пешов, фирма Пешо Enterprise Unlimited Corporation Technology LTD, примерно. Така, къде живее потребителят? София, 15, апартамент 888, град София, пощенски под 100 074, телефонен номер. Някакъв телефонен номер за потребителя. И разбира се, тук имаме опции, които касаят доставката и плащането. И когато сме готови с цялото това нещо, кликваме върху поръчване. В момента системата зарежда и готово, поръчката е извършена с всички необходими детайли. И сега, когато влезем в админ панела на сайта, отидем на таблото, след което отидем на WooCommerce, поръчки, виждаме, че тук вече имаме визуализация, че е направена една поръчка, виждаме поръчката на потребителя, нейната стойност обща, влизаме в тази поръчка и оттам насетне можем да видим още детайли за потребителя, всъщност всички детайли, да придвижим поръчката, например да изменим статуса върху, примерно, не знам, върху в момента се обработва, когато поръчката е приключена, можем да я маркираме като приключена и да цъкнем обновяване. И в момента статуса на поръчката ще се промени. Вижте, тук в момента визуализирана поръчка, па предполагам, че сега ще изчезне, да, изчезна, тъй като тази поръчка вече я обработихме и приключихме. Това, което исках да ви покажа в това 10-то видео, посветено на WordPress и WooCommerce за администратори. Благодаря ви за времето и вниманието и до следващата серия видео, която ще бъде за разработчици на шаблони и за разработчици на плагини. До скоро!